Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео. Днес ще разгледаме тези обувки и ще ги изцапаме и ще се опитаме да ги изчистим възможно най-лесно. Така, обувките тук, които ми изпратиха в Foodshop, са ZX500. Също съм поръчал номера на Йони, на приятелката ми, защото често казано аз имам вече прекалено много чифто обувки и нямам къде да ги събирам, затова реших да ги взема тези за нея, като един вид да са и като подарък. Избрах тези конкретно, защото наистина смятам, че са много як модел и представляват много от нещата, които Adidas са направили през последните 20 години. Преди да започнем с видеото, обаче искам да знаете, че имам промокод в Foodshop и от днес, 6 декември до 18 декември, ще можете да го използвате. Venom10 е промокода и да, спестява ви 10% от продукти на сайта, така че използвайте го, така помагате на мен и също помагате и на себе си, защото знаете, че кецовете обикновено, яките кецове не са ефтини. Избрах ги тези ZX500, защото общо взето са подобрената версия на моите Иники рънери, които аз имам. Много ги наподобяват, но общо взето тази обувка също се е вдъхновена от друг от ZX500 модела на Adidas от 90-те, но е подобрена. Най-първото нещо, което се вижда е, че подметката е Boost. Като цяло е много по-добра обувка от Иники Рънъра. Това е, което мога да кажа за нея. Да, днес ще отидем в парка и ще я изцапаме. Предполагам, че повечето от вас иска да си носят обувките чисти през зимата. Не само през зимата, докато вали, докато е мръсно, всякакви такива неща. И днес ще направим нещо много екстремно с чисто нови обувки, които ми изпратиха от Foodshop. Чисто нови. И реших да избера нещо цветно, нещо готино, нещо, което би изглеждало яко само ако е чисто. А именно тези обувки според мен. ZX500 е силует още от 90-те, само че това сега тук е RM версията му, подобрената версия на тези обувки. Знам, около мен обстановката е уникална. Поне това мога да си призная. Да, днес не сме дошли за патиците и лебедите и тия работи. Не мисля, че издава точно този звук. Добре, хайде да седнем сега някъде да ги напръскаме. Както виждате, да, моите са доста износени. Но хубавото нещо на тези, че ви дават повече стабилност. Ще можете да бягате по-лесно от чичко полицай, защото тези още не стават за тичане. Въпреки, че имат рънър в името. Тези тук обаче са перфектни, стягат кръка ви и ви дават по-добър сапорт, колкото и Ники Рънъра. Да видим какво ще направи Креп Протекта сега. И ще свалиш обувката всъщност, за да напръскам, докато не ти е на чорапа? Това замириса на боя това, човек. Отгоре най-вече с връзките. Мирише малко, сено си взели такъв спрей да драскате по стените. Уоу! Уоу, всъщност стана отпечатък. Обаче на обувката нищо няма. В смисъл, по никакъв начин не изглежда различна. Обаче пейката изглежда различна. Представи си това цялото нещо да бъде едно фейл видео, в което всъщност използваме този продукт. Взели сме мега яки обувки и просто ги съсипваме за 10 секунди. Не, пръскай вътре. Не вътре, на. Добре, сега ще намерим една перфектна локва и ще видим всъщност какво ще се получи. О, залязва слънцето. Много. Залязва и любовта ми към теб. Не бе, лава е. Не на това, не вътре бе. Виж вътре, виж какво пише тук. Ето, погледни. И какво? Аз съм на 10, аре. Ама, не, аз няма влизам тук, човек. Аре, лава е, чао. О, да, тук ми изглежда достатъчно гнусно да постъпиш малко с чисто новите обувки. Не. Не е толкова гнусно. Все още търсим локва. Това е много голямо приключение в Англия да не намериш локва. Това не мога да повярвам, че това се случва. Вчера щяхме да се пребием поне и да се стъпваме поне в 10 така. Да, говори за себе си. Ето, намерихме първата локва, обаче за съжаление не можем да влезем вътре, защото е заключено. Това е единствената локва, която намерихме. Да. Няма друга локва, търсихме вече толкова много време локва. Има някакви пичове да им обясниме, да, може ли да стъпим в локвата? И те са, окей. Okay. Също се навият, защото просто не искаме просто да стъпим в локвата. Да не искаме кой знак. Ама няма никой ме. Аз съм ти говорих, но да, както съм била права, но... Ох, единствената локва я изпуснахме. Така, финалното нещо, което всъщност ще направим, понеже не намерихме локва, всъщност решихме да си направим локва. Да го клюки вода.
Мърди се оттам сега, за да мога да полея хубаво. Как да направите локва за 10 секунди, даже ни остана още една бутил. Седния как? Само седния как. Не бати фейл, о не! О не! Имам записано. Як? Ама тя ска много си смешна. Ма как да сте погоди, ти нажах се хлъзнах. Ти луд ли си? Както може би виждате, доста време ни отне да направим снимка за Инстаграм, понеже исках да имаме яка снимка за Инстаграм с тези обувки, как Йони стъпва в кълта и се чувства отвратително и си цапа не само обувките, но и всички други неща по нея. Аз обаче не съм най-добрият фотограф и ни отне няколко пъти да направим тази снимка и накрая дори не се получи чак толкова добре, ако трябва да бъда честен, но беше забавно нещо, което направихме. Една! И сега да видим всъщност колко лесно всъщност тези обувки ще се измият след като сме ги напръскали с Crepe Protect. Доста малко са изцапани между другото. Съвсем малко са изцапани, само с едно леко измиване. Ето тук може малко да ги подмине. Всъщност да, подметката е направо като нова човек. Бях толкова мръсни, когато го снимахме. Може да не съм напръскал навсякъде. Върху връзките, връзките всъщност си бяха такива тъмни, между другото. Не бяха бели. Бяха белички. Не, тъмни бяха. Бяха тъмни бяха, ще виж. Не бяха бели. Не бяха... не бяха бели. О, добре, това се нуждае от... това се нуждае от едно измиване, моля те. Е, това жълто. И аз с парцал ще ги такови. Един с ръка още не става. С ръка най-много тъп. Ето как изглеждат с бързо измиване и забърсване с парцалчето. Да, отзад имаме още обувки, които изсъхват. Да, не гледайте, че първоначално тръгваме с пръст да ги мием. Това просто е много голяма грешка. Просто замете, значи най-лесният начин да измиете каквито иде обувки или е с четка. Гледайте да е подходяща четка. Или с парцалче. В случая парцалчето върши работа, защото това, което забелязах, че Crepe Protect не ви предпазва на 100% обувките да не се цапат. Но помага обувките да не се цапат и също така ги прави по-водоустойчиви. Наистина не ги прави перфектно водоустойчиви, т.е. да стъпите, да влезнете в локвата и да не ви се намокри кръка. Това според мен няма да се случи, освен ако не напръскате мега много от спрея, тогава може и да стане. Да речем, когато вали дъжд, когато минавате през сняг и някакви такива неща, просто кръка ви няма да се пълни толкова много с вода или въобще няма да се пълни с вода, зависи колко сте напръскали от Crepe Protect. И най-важното нещо е, че след като се изцапала тази обувка, Crepe Protect ви дава възможност да я измиете много лесно. Такива обувки, които имат велур, нарочно съм избрал тази, защото има много различни материали, за да покажа, че Crepe Protect всъщност се справя много добре с почистването, с предпазването всъщност на тази обувка и това тя да бъде изчистена много по-лесно. Наистина, Буста е малко труден за чистене и смятам, че Crepe Protect не винаги ще ви помогне конкретно за буста, защото ние тук набързо за едни, може би, 3-4 минутки сме забърсали с парцала и с малко вода и изчакахме обувката да изсъхне и изглежда доста добре. Имайте преди, че всъщност тази обувка сега, в момента, в който снимам тази част от видеото, след като сме я измили, Йони е носила няколко пъти навън, така че след няколко носения навън в Англия, където постоянно вали, постоянно е кално и всякакви такива глупости, обувката всъщност е доста чиста. Много добре се справя с велура Crepe Protect, много добре се справя с защитите материали, това тук не съм сигурен дали е Prime Knit, а добре се справя с кожените материали. Единственото нещо според мен наистина е, което буста се цапа просто много лесно и дори Crepe Protect не може да го предпази на 100%. Това, което би ви препоръчал е, освен Crepe Protect,
да си вземете и маркер за Boost, бял маркер за Boost. Adidas ги продават, има и други марки, които продават, с който този маркер просто отцветявате Boost си в бяло и остава бяло след това. Така постоянно ще можете да държите Boost обувките си чисто бели. Ако искате да направя видео за това, ще направя видео за това. Просто напишете долу в коментарите, за да ви покажа как работи. Също съм много елементарно, просто отцветявате подметката, не е нищо кой знае какво. Не бих казал, че съм разочарован от продукта, просто правя едно честно ревю, за да видите наистина как работи това нещо и да не ви лъжи да ви казвам, о, напръскате, нали, обувките и всичко е перфектно, няма повече проблеми. Не казвам ви, нали, наистина какво точно прави продукта спрямо тези обувки, върху които аз съм го пробвал, за да знаете и за вас, да не си правите някакви празни надежди, че това нещо ви предпази обувките от абсолютно всичко. Просто исках да бъда ясен в това видео. Очаквах, нали, така малко по-шокиращо да бъде, нали, като резултат, но всъщност смятам, че окей, обувките си изглеждат пак като чисто нови. Така че да, това е всичко от мен. Надявам се видеото ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре. Линк отдолу в описанието за ZX500 Adidas от Foodshop. И не забравяйте да използвате промокод Venom10 в Foodshop и също така и в Desktop.bg. Само че там е просто Venom. Така че да, това е всичко от мен и чао!